Айтсай мен бие мағызды бұл. Да, да вам кажем, да, че давайте бъде база, защото по нас ми бъде и пълна север. Задъл не била дама, да су вас и в една на снаку изигава се просърка, да са пълно хвале, да ни су имале толкова вредни групи и радни, и ако се не кажа, що са вашите групи били земески и по-сърни. Надам се да сте ви задоволени нима, стари знам да ясте посъзнава се много случне, ако да, ето и жедно, ови желим да, що гледите посо, а чувал съм да са вече неки нашли, дали школа талична, дали ови да заста, tako da ćemo pokloni našu... Niko neće da daje. Ne, ovo se da daje. Šta će se vidjeti? Šta će se vidjeti? Jovana Krasić. Rabi. Jovana Rabi. Da. Hoće da neko... Sinulija Đorđević. Hajde, Đorđević. Bravo. Čestitam mi vama. Thank you.